Защо да започнем с антицелулитните масажи през зимата? Зимата е идеалното време да се погрижите за тялото си, за да се подготвите за лятото. Причина номер 1 е, че ви трябва време за подготовка. Процесът за премахване на целулита изисква време, но ако започнете през зимата, ще успеете да минете през пълен курс на масажи и да постигнете дълготраен резултат. Причина номер 2 е, че ще имате достатъчно време да се погрижите за кожата си. През зимата кожата е по-малко изложена на слънце, което помага за по-бързо възстановяване след масажите. Масажа през този период прави кожата по-стегната и гладка. Причина номер 3 е, че през студеното време може да комбинирате масажите с правилно хранене и физическа активност, за да ускорите резултатите. И причина номер 4 е, че си спестявате много време. Докато другите започват да се борят с проблемните зони, вие вече ще се наслаждавате на резултатите. Не отлагайте грижата за себе си, запазете си час при нас в Елеганс.